днес на улица Хармония. Та-да! Успях да се напъхам в роклята от първата ми среща с мъжа ми. Дали я помни? Едва ли. Имаме годишнина. Так му пак е на мода. Ау, а какво е това петно? Тук май са пипали малки ръчички. Ужас! От това няма спасение. Ето го спасението. Новият Savex PowerZyme сега е още по-силен срещу петна. Новият Savex PowerZyme има специална ензимна система срещу петна, която отстранява дори и засъхнали петна. Savex PowerZyme. Невероятен срещу петна. И мирише на скъп парфюм. Прекрасна си с тази нова рокля. Мъже,